изчезване. Се вижда. Почти цяла седмица не съм тренирал. Не беше много приятна седмица като цяло за това, но не че не можех изцяло да карам. Просто се бях решил и без това малко почивка така да му взема, защото по-миналата седмица, както виждате, драги зрители, имаше немалко каране. Пък и аз не съм състезател. Аматьорче. За кеф си го правя всичкото. И така. За удоволствие лично. Но разбира се, нали, гледам да се тренирам редовно всяка седмица. Поне минимум един-два пъти да се поддържа там някаква форма все пак. А пък и то при планинското колоездене е различно, не е като да ходиш на фитнес в зала. Лично аз съм в планините с колелото, най-вече заради гледките, които са там в гората. Чистия въздух и приятното прекарване, разбира се. Не ме интересуват постижения, цифри и така нататък. Аз не съм състезател. Въпреки че мога да бъда. Прекрасни, красиви гледки от природен парк Сини камъни Сливен. О да! Въпреки че, както се вижда, има мъгла горе, но въпреки това пак си е красиво. Който е влюбен като мен в планините, винаги ще му е красиво. Винаги. Thank you.
Айде, малко спускане. Табелата пише Църква Свети Георги Победоносец. Това е чак горе. Е, учи сте на старата. Супер, браво бе, страхотно.
Здравейте, драги зрители! На Свети Георги съм. Просто тук е много приятно днеска. Страхотна обстановка, зимна. Много ми е кеф. След малко започвам да се спускам. Надявам се на вас да ви стане хубавичко, приятно. Това е целта на моите клипове, разбира се. Да споделям с вас моите преживявания, мисли и така нататък. Ето е самата пътичка. Екстремничка. И тук надолу. Днеска е много приятен ден. Спокойно е, птичките пеят. Не е много студено. И сега започва купона Baby. О, да! Приятни скивотери! Сега е време за пътечката. Както се е, реда му изчистена тук. Много добре. Браво на всички, които са се потрудили. Да. Външния вид и достъпа на пътечката. За което много благодаря. Преди последния път не беше така. То доста време си беше. Без достъп от тези класическото начало на пътеката. Интересно място. Изчистена е цялата пътека. Храсти са махани, клонки. Браво са.
Йоу! Какъв път беше това? В дясно. Кеф, този път няма вода тук. Не, ще ми е проблем. Ама друго си е да няма вода. И кал. О, да. Винаги ми е труден. Охо, тук е страхотно премахване на храсти имам. Браво бе, браво бе, страхотни сте всички бе.